А, да. Кучето на лифта. На лифта ли се кажи? Да. От хижа Гоце Делчев. Скачваме нагоре към Попово езеро. Ето. Шашнатата физиономия на палето. Ще се чувства в свои води. След морето и на планина. Къде е кучето? Мирише. Развивка. Искаш ли долу? Нещо се върти. Иска да се го сгуши. Гуши си. Сгушка се. А не те изсипем някъде по пътя. Стига снима. Как сега да го прекъсна?